Здравейте, аз съм доктор Цветолюб Митев и съм началник на отделението по гастроентерология в Унихоспитал. Нашето отделение и в болницата предлага наистина големи възможности за реализация в областта на гастроентерологията, както и на колеги, които искат да специализират тази специалност, така и вече за утвърдени гастроентеролози. Работата е разнообразна, така както във всяка на гастроентерология. Условията, които предлага болницата, са наистина чудесни, с всякакви модерни апарати в областта на ендоскопското изследване, с всичките подразделения, така и в областта на образната диагностика. Така че реално имаме всички условия за модерна гастроентерология, такава каквато се прави на високо ниво в България и не само. Патологията, с която работим, е наистина разнообразна. Допълнително предимство е възможността да работим с онкологично болни пациенти, където наистина разнообразието е огромно и се предлагат предизвикателства не само в гастроентерологията, изобщо в целия спектър въобще в медицината. Не само в терапевтичната част, така и в урологичната, хирургия и така нататък. Така че колаборацията ни и с колегите от други отделени звена е наистина на много високо ниво, което много ни улеснява. Всичко се случва бързо, намираме наистина много добро разбиране от страна на администрацията по отношение на осигуряване с апаратура, консумативи и материали, така че това са големите плюсове, които болницата предлага и възможността наистина, особено за млади колеги, достъпът е много лесен. Говоря го от гледна точка на това, че аз съм минал по този път. Знам колко трудно беше преди години да се специализира, не само гастроентерология, каквато и да е тясна специалност. Така че наистина условията за работа са чудесни. Екипа ни е основно от млади хора. Микроклимата смятам, че е добър, така че човек, който иска да работи, който има желание да се занимава с гастроентерология, добре е дошъл и приемаме с отворени обятия. Предоставяме възможности наистина на колегите, който иска да работи и да присъства на всяка една манипулация. Тук няма заключени врати, заключени кабинети и апарати, които да не са в състояние всеки един колега да ги ползва. Така че заповядайте при нас.